края на нашето предаване ще покажем една добра опция за феновете на футбола и на спорта като цяло, за гледане на мачове на живо и за изживяване на емоциите покрай интересните спортни събития. Вижте и нашия репортаж. Irish Harp е заведение в центъра на София, което посреща своите клиенти от декември 2000-та година. Менеджерът Борис Димитров разкрива, че обзавеждането е внесено от Ирландия и интериорът напомня на обстановката в ресторантите в островната страна. Заведението е известно не само със своята ирландска кухня, но и със редица ирландски бири, които се предлагат, но има голяма популярност с факта, че при него и тук могат да се гледат всички интересни спортни събития, най-вече Шампионска лига и мачовете от английското първенство. Днес в цял свят ирландците празнуват Деня на Свети Патрик. Това е разпространителя на християнството в Ирландия и като символ на Светата Тройца той е използвал детелината, толкова разпространена по ирландските земи. Освен това, разбира се, известен като създателя на ирландското уиски. За най-атрактивните ирландци, които днес празнуват в Irish Harp, собствениците са подготвили специални изненади.